Всички знаят какво представлява нормалното жонглиране, но знаете ли какво е контактното жонглиране? Не? Пригответе се да откриете нещо наистина магическо. Контактното жонглиране не е като традиционното жонглиране, при което топките летят във въздуха. Вместо това, тук топката плавно се движи по тялото и изглежда сякаш гравитацията е престанала да съществува. В контактното жонглиране се използват специални топки, които са по-тежки и в повечето случаи напълно прозрачни, за да създадат илюзията, че топката е наистина магическа. Днес ще ви покажа как се научих на 5 страхотни техники в контактното жонглиране, като също ще споделя с вас трудностите, които срещнах, както и моментите на успех. Преди известно време тренирах някои от тези техники, използвайки обикновени топки за жонглиране, но естествено така илюзията не изглеждаше както трябва. Та най-накрая, след дълго чакане, се здобих с професионална топка за контактно жонглиране и днес ще видите как тя преобразява всичко. Готови ли сте? Нека да започваме! Първият трик, който си харесах, е един от най-популярните, при който се създава илюзията, че топката седи на едно място във въздуха, а ръката се плъзга плавно около нея. Реалността обаче е, че единственото, което трябва да се направи, е да движите ръката си, така че топката да се върти около уста си, но да не сменяте местоположението й. Тук мога да демонстрирам как изглежда движението със стандартна топка, за да стане по-ясно. Специалната топка за контактно жонглиране прави този трик да изглежда впечатляващо, но не подценявайте изпълнението му. На теория е лесно. Изгледах няколко туториала, които бяха не повече от 2-3 минути и се захванах с опити да изпълня този трик. Най-трудното нещо за мен обаче беше да държа топката на едно и също място, докато движа ръката си. Започнах да се опитвам да действам по-бавно или по-бързо, но нищо не решаваше този проблем. Мислех, че всичко е до свикване, но не след дълго установих, че не е само до това. Отворих още няколко туториала и така видях, че си има техника за по-лесно научаване. Методът е да си набележите някакъв предмет в далечината и да го закриете с топката. След това, когато въртите топката около уста й, ако случайно видите предмета, това означава, че сте преместили топката. С това упражнение ръката свиква да държи топката в една позиция и след малко практика трикът започва да изглежда доста добре. При мен определено се усети някакъв прогрес, но гледайки кадрите обратно, трикът все още не изглежда перфектно, така че ако се занимавате с контактно жонглиране, дайте ми някакви съвети долу в коментарите. Вторият трик, на който реших да се науча, се нарича Енигма. При него се използват и двете ръце, а идеята е да захванете топката с палеца на едната ръка и с другите пръсти на другата ръка. След това плавно плъзгате топката, така че да се стигне до обратната позиция, така че сега другият ви палец и пръстите на другата ви ръка да я придържат. Тези движения се повтарят постоянно, като когато свикнете да ги правите плавно, изглежда сякаш топката левитира или по-скоро се плъзга красиво между двете ви ръце. Възможно е вместо да използвате всичките пръсти, да използвате само един пръст. Забелязах, че някои хора предпочитат средния или безименния пръст. На мен лично ми е най-удобно с повечето пръсти, но мисля, че изглежда най-красиво, ако наистина се фокусирате само над един пръст. Трикът може да бъде изпълнен и като държите ръцете си вертикално, което също създава много готина илюзия. Това движение е нещо, което съм тренирала и преди, така че не ми беше много трудно да свикна, но може би най-предизвикателната част за мен беше това плавно изпълнение, тъй като то се изисква при захващането на топката с другите пръсти да не се получава пауза, защото зрителите виждат това. Естествено всичко е до практика, така че просто се упражнявах и в някакъв момент движението наистина започна да изглежда готино. Продължаваме с трик номер 3. Идеята при него е да оставите топката да обикаля ръката ви свободно, но без да пада от нея и без да си помагате с другата ръка. Тук срещнах немалко затруднения, защото не знаех как да контролирам правилно топката. Изгледах няколко туториала и разбрах, че всичко е до пръстите. Идеята е да отпуснете топката първо към палеца си и след това към следващите два пръста и оттам трябва да я преместите към следващите два, което може да се постигне като вдигнете показалеца нагоре. Оттам се повтаря същото нещо, просто вдигате едни пръсти и отпускате други, така че хем да придържате топката, хем да я местите и в същото време
тя да не пада от ръката ви. Това движение ми отне няколко дни практика, но за вас съм заснела само по-добрите ми опити, когато започнах наистина да мога свободно да я придвижвам по ръката си, но въпреки всичко това, което ми куца, е, че пръстите ми се свиват прекалено много. При този трик е важно ръката да бъде максимално права, за да се получи готина илюзия, но на моменти аз почти затварях цялата си длан, което не изглеждаше никак добре. Затова започнах да се упражнявам да движа само пръстите и в някакъв момент нещата определено станаха по-добре. Хубавото е, че когато този трик бъде усвоен, може да се прави и по друг начин, като например можете да движите ръката си повече и да се създаде илюзията, че топката седи на едно място, а ръката ви обикаля около нея. Може също ръката ви да седи на едно място, а топката да се движи, на което се уча и аз в момента, а може и да си измислите ваш вариант. Възможностите са много, а сега ето и до какво ниво успях да достигна. Продължаваме към трик номер 4, при който идеята отново е супер простичка, но изпълнението не чак толкова. Това, което трябва да направите, е да сложите топката върху дланта си и след това да я оставите да се плъзне към дланта на другата ви ръка. После повтаряте същото нещо и отново плъзгате топката към дланта, с която започнахте. Това се повтаря постоянно, като при бързо и правилно изпълнение изглежда уникално. За мен най-трудната част определено беше контролът. Понякога топката просто падаше или спираше на места. Не бях сигурна как трябва да я задържа, но след като отново се образовах от няколко YouTube клипа, бързо ми стана ясно, че не трябва да накланям ръцете си прекалено много, но и също мога да завъртам ръцете си и не винаги да плъзгам топката от все едно китката, ами мога да слагам ръката си леко по-настрани. Така нещата станаха по-лесни, а аз започнах да експериментирам, за да намеря как трика изглежда най-добре и оттам започнах да го упражнявам постоянно, за да стана по-бърза и въпреки, че все още имах немалко грешки, в някакъв момент видях, че започна да ми се получава. Завършваме с последния пети трик, който е един от най-основните в контактното жонглиране. При него топката изглежда сякаш минава плавно от едната страна към другата част на ръката. За мен този трик беше най-труден за научаване. Това, което трябва да се направи, е да вземете една топка и първо да свикнете да я подхвърляте от едната към другата страна на ръката ви и трябва да можете да я балансирате и от двете страни. Когато това стане лесно, трябва да започнете да подхвърляте топката все по-ниско, докато накрая тя не се отлепя от ръката ви, а просто се движи плавно по нея. Тук всичко беше трудно за мен. Баланса на топката, подхвърлянето й, както и движението на ръката, а да не говорим и колко често има изпускания при научаването на този трик. Но както не веднъж съм казвала, всичко е до практика, а и този трик е за начинаещи, така че смятах, че няма да бъде чак толкова труден за научаване. Така че тренирах и пак тренирах, изпусках и пак изпусках. Пробвах и с нормални топки, защото тежестта на тази за контактно жонглиране беше прекалено болезнена на моменти и в крайна сметка успях да стигна до това. Естествено, вижда се, че има още какво да се желае при петте трика, така че да ги направя да изглеждат наистина добре и професионално, но все пак се радвам, че успях да ги науча дори и по основен начин. Контактното жонглиране е супер забавно и уникално красиво, а това бяха само 5 начинаещи трика, но има и други, които направо ще ви скрият шапката. А когато репертуара от трикове стане още по-голям, можете да комбинирате, сменяте и редувате всеки трик и тогава зрителите няма да могат да повярват на очите си. Аз определено имам желание някой ден да стигна до там, а ако искате да сте част от процеса на научаване и на други мои трикове с контактното жонглиране или на други мои умения, на които се уча, оставете по един палец нагоре, абонирайте се за канала и ги очаквайте в скоро време. Коментирайте, ако имате съвети към мен или въпроси, а аз очаквам да ви видя следващия път.